Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как лесно може да си направим домашен сапун, който да изглежда готино, да изглежда добре, без да е някаква много сложна форма. Какво имаме тук? Ще ви покажа всички продукти, които имам като налични. Ще ви покажа и други модели. Ето тук имаме готови сапунчета. Те се правят в такива по-сложни форми. Кълъпчета, които са от силикон. Ето някои примерчета тук. Подаръче, сърце с розички, цвете. Но нашия сапун, който ще направим, аз лично ще го направя за подаръци и ще го аранжирам с канап. Т.е. това ще е връзката на сапунчето. Тук ще се получи дупчица и може да стане за ароматизатор за гардероб. И така, започваме. Ще напръскам цялата формичка с спирт, за да може после сапунчето, което ще отлея вътре, да не побелява. Това е някаква такава реакция се получава. И така. Другото нещо, което ни е нужно е суров кълъп сапун, който не е с аромат, нито с цвят. Продават се такива. Ако искате, пишете ми в коментар. Ще ви пусна линк, за да ви кажа аз откъде се снабдявам, откъде си ги купувам. Има прозрачна такава сурова база, има и чисто бяла. Т.е. ако искаме да бъде плътен сапуна като цвят, използваме чисто бяла. Ако искаме да бъде прозрачна, съответно прозрачна такава база. Имаме си някакви тук сухи цветя, които може да се използват. Даже съм си взела кафе, за да служи като ексфолант вътре в сапуна. Чай може също, ето това е мащърка, ако не се лъжа, или ригън, все тая. Стават и двата варианта. И клечки за разбъркване, ароматчета най-различни. Имаме тук портокал, люляк, мандаринка, шоколад, мед и мляко, ако не се лъжа, имаше, да, и иланг. Може да си правим различни ароматни комбинации. Не е нужно всичко да слагаме, може само един вариант, може няколко, по усмотрение. Аз бих съчетала примерно портокал и шоколад. Или шоколад и мед и мляко много също си подхождат. Имаме глицерин, който служи за разтваряне на прахообразен пигмент от сорта на този. Тук хвърчат някакви листенца от предишния път. Жълт, който е ярко жълт, даже неонови се водят тези. Вижте какви ярки хубави цветове. Всичките тези се водят прахообразни цветове. Имам цветове, които са и течни. Също стават най-различни. И така, сега, първото нещо, което може да направим, е да разрежем сапуна на малки части. Набие, ще помогна да ми асистираш, да държиш. Така, сега аз режа сапунчето на такива парченца, по-тънички, за да може да ги стопля, да ги разтопя по-точно директно в микровълнова печка, вместо да се занимавам с котлони и съдове. Използвам ето такива керамични съдчета, които са топлинно издържливи на висока температура. Слагам си някъде толкова. Даже в случая искам повече и ще използвам още 2-3 съда, за да разтопя едновременно повечко парченца, повече количество сапун. Аз малко като на VS Teleshop тук показвам как става номера на китайката. Така, ето, на куп.
блокчета, за да може по-бързо да се разтопи в микровълновата печка. Така. И ето сега тези ги разтопявам. Пускам на слаба температура, да не е прекалено силно, и за малко време. Пробвам си на най-малкото време и ако не е достатъчно, ще ги пусна допълнително. Сега аз избрах да ги направя в прозрачно зелен цвят, обаче искам този цвят да е и ярък, и затова избирам предварително да разтворя в глицерин малко количество от това зеленото, за да направя такъв зелен пигмент. Добавям глицерин. Не, това не е глицерина. Това е червената боя, обърках. Но ето глицерина. Сипвам си и предварително си правя ето така зелен цвят, който после ще добавя към разтопения сапун. Вижте какъв много силно интензивен ярък цвят, но после като се разтвори в прозрачната база няма да е чак толкова ярък. Сега ще видим дали са ми се разтопили тези сапунчета или още малко време им трябва. Тъй като са 3 купички, си им трябва още време. Хопа! Ето ги. Дори не парят, обаче вътре е горещо и трябва да се внимава. Така, сега. Първо, преди да изсипя съдържанието, ще отцветя самата течност. Ето така. За да създам лек чаен цвят. Да си има цвят, но да стои прозрачно. Но пък и ярко. Ето така. Мисля, че това е чудесен цвят за един прозрачен сапун, в който ще се виждат и някакви билки, някакви цветчета. Сега обаче ми липсва аромат. Какъв ли аромат да избера? Я да видим иланг дали да сложа. Хайде, малко иланг ще сложа. По една капка, да не прекалявам. Малко мандарина, примерно. Може би портокал. Опа! Ох, нещо ми липсва. Липсва ми нещо още от този иланг ще добавя. Просто експериментирайте и вижте с кое си подхожда. Добре. Трябва бързичко да се действа, защото той започва да се сгъстява. И ето така, просто си изсипваме ето един сапун, 2 сапуна и тук ще трябва да добавя нещо. Това ще стане за 2. Почти. Виждате ли колко бързо се сгъсти? Може да си добавим, докато е наполовина, някакви такива листа или предварително да ги сложим, защото аз тук ви показах как се излива, обаче го излях до край и той стина. Виждате ли сега как се търкалят вече отгоре тези листа? Аз искам да влязат вътре. Съответно, може би по-добре предварително да си ги сложите, те ще попаднат вътре, или до половината да залеете, слагате си ето така цвечета и после дозаливате отгоре, като може да си сложите и кафе и разни такива неща. Сега, не винаги цветът се запазва, защото от горещия сапун все едно се сваряват цветята вътре и придобиват малко по-блед цвят. Но долу-горе така. Сега ще ви покажа с
останалите сапунчета, които пак вече ми изстинаха, как ще ги залеем по-правилно нещата. Ето така, добавям си от розичка, разни листа също. И става много красиво. Дори това, че не са перфектни. Тук ще пробвам да добавя мъничко до ръбчето на сапуна. Така. Добавям си от зеленото вътре. Да стане този въпросен светло-зелен цвят. И бавничко изсипвам до ръбчето. Леко си ги подреждам вътре нещата. Но не е казано, че всеки сапун ще се получи чудесно. Може някой да стане фира, пак да го върнем за преработка. Тоест, изваждате си неуспешния сапун, разтопявате си го и си го изливате отново. Понякога е горещо, твърде горещо, за да го хванем с ръце и по-добре да има някаква ръкохватка. Така да ги подредя малко. И остана само да изчакаме да изстинат и да ги извадим от кълъпчетата. Хайде да видим какво се е получило от нашите сапуни. Да видим сега. Еха! Добре. Сапун номер 1. Я да видим тук правоъгълния сапун как е станал. Имаме си дупчица. Ако не е станала до край, може да й помогнем. Е така с някоя клечка. Опа! Ето. Дупката също трябва да се оправи. Те китайски клечки, каква добра работа вършат за такива неща. Хем за бъркалка, хем за отпушване на дупчицата, в която ще си направим връзчица. Всъщност, я да видим дали е така, ще стане като примка. Точно така. Ето така. Хоп, мисля, че така е доста по-красиво. И тук просто правя едно възълче. И имаме завършен сапун за подарък. Ето я и втората партида. Сега, накрая е хубаво също да пръскаме с спирт, за да може да не побеляват сапунчетата и да издържат по-дълго време. И ето, би трябвало тези да са станали. Сега ще проверя. Да, ето, готов сапун. И ако искате да гледате още такива видеа, как да си направим най-различни красоти, последвайте нашата страница Хамелеон Студио и може да дойдете на живо събитие. Отключете творческия си потенциал. Чао!